Здравейте, включвам се едно много бързо видео да ви покажа нещо много, много рядко, което се наблюдава. Такава мъгла беше и толкова тъмно. И изведнъж изгрява едно слънце в мъглата. Погледнете за какво става въпрос. Погледнете. Гледай. Избива някакво страшно слънце. Няма как просто да не извада фотоапарата и да не поснимам, защото направо е невероятно тия цветове. Страхотно, уникално просто. Така е, тук гледайте, вижте какво става въпрос. Жълто. Направо е ненормално. Сега някой ако снима сватба и някаква фотосесия, ще направи уникалните снимки. Просто е ненормално.